малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. На плуване. Пепа и семейството й са край плувния басейн. Татко прасенце носи бански костюм. Мама прасенце също е с бански. И Пепа е с бански. Побързай, Джордж! Всички те чакат! И Джордж е облечен с бански костюм. Пепа, Джордж, нека татко ви подготви за плуване. Ето, Джордж, така изглеждаш много голям. Сега аз! Добре, можем да влезем във водата. Джордж за първи път е в плувен басейн. Защо не си потопиш единия крак във водата? Трябва да опиташ с единия крак. Може би Джордж трябва да пробва с двата едновременно. Добра идея. Браво, Джордж! Но не е нужно да пръскаш толкова. Ето ги зайчето Ребека и нейното братче, зайчето Ричард. Здравей, Ребека! Здравейте на всички! Ричард, дръж тази дъска и се упражнявай да риташ с крака. Джордж, искаш ли и ти да опиташ да риташ с крака? Но се старайте да не пръскате! Големите деца не пръскат. Ние сме много добри пловци. Когато Джордж и Ричард пораснат, ще могат да плуват като нас. Нали така, Ребека? Да. О! Ричард има лейка играчка. Престани, Ричард. О! О, леле! Ричард изпусна лейката си в басейна. Съжалявам, Ричард, не мога да я стигна. Твърде дълбоко е. Мамо! Не мога да плувам под водата. Дори аз не мога да плувам под водата. Подръж ми очилата, мамо прасенце. Хо-хо! Готово! Браво, татко прасенце. Аз съм добър в плуването под вода. Тази лейка е само за бебета. Сега може ли да скочим от трамплините? Съжалявам, Пепа. Трамплините са само за големите. О, Хайде по-бодро, гледайте ме как се гмурка. глупав татко. Шкембето ти е твърде голямо. Хо-хо, глупости! Като млад съм печелил награди по гмуркане. Това беше доста отдавна, татко прасенце. Имам късмет, че останах толкова стегнат и силен. Моля те, дръж ми очилата, мамо. Ще виждате по-добре, ако стоите отстрани. Моля те, не дей да ни пръскаш с вода, татко. Естествено, че няма да ви пръскам, Пепа. Май ми трябва по-висок трамплин. Моля те, внимавай, татко прасенце. Да, не ни пръскай, татко. Ха-ха! Не се тревожи, Пепа. Не дей да ни пръскаш с вода, татко. Казах, няма да ви пръскам. Момент, татко. Браво, татко прасенце. Нямам нужда от кърпа. Знам специален начин да се подсуша. Татко прасенце напръска всички с вода. Татко прасенце. Извинявайте. Локализация Графити Студио.